Алелуја! Оу, неговата сила! Неговата сила искаме на това място! Алелуја! Неговата сила, която е способна да освободи всяко човешко сърце, така ли е? Всяко човешко сърце! Господи, ние знаем, че ако Ти си откъм нас, никой не може да бъде против нас, Боже мой! Защото твоя Бог е обещал, че дори
да ти нареди петата, ти ще му трошиш главата, защото твоя Бог е обещал, защото твоя Бог, защото твоя Бог е обещал, защото твоя Бог е обещал. Халелуя! Божието слово ни дава толкова много примери за мъже и жени на вяра, които са стояли според Неговото слово и Бог ни ме дава да победи. Амин! Аз вярвам, че ние какво да вземем от това. И ето един такъв. Мойсей пред фараон излезе в онзи ден. Пусни народът ми, е Йова, казва ти. След други дни да язви и на смърт дори. Най-после фараон спони и каза му върви. Ей! Със сила Господ ги изведе, през морето ги преведе, фараон с войските му потънаха. За Бог остана славата, а в нас издигна вярата, че Той е Бог, а Сатанас разен, че дори да ти нарани петата, ти ще му строшиш главата, защото твоя Бог е обещал. Че дори да ти нарани петата, ти ще му строшиш главата, защото твоя Бог е, че дори, че дори. Че дори да ти дана ти петата, ти ще му просиш главата, защото твоя Бог е, защото твоя Бог е, алелуя, защото твоя Бог е обещан. И ето още един такъв. Седрак, Месак и Авденаго в онзи ден отказаха на идолът се поклонят, на своя Бог избраха да се покорят. Макар да беше казал царя пеща да нажежат, но за сила Бог ги отърва от силата на огъня, а царя даде Господу хвала. За Бог остана славата, а в нас издигна вярата, че Той е Бог, а Сатанас разен, кажи за смет. Че дори да ти наради петата, ти ще му строшиш главата, защото твоя Бог е обещал. Че дори да ти наради петата, ти ще му строшиш главата, защото твоя Бог е обещал. Защото твоя Бог, защото твоя Бог е обещал. Защото твоя Бог е обещал. Имаш и нещо